Здравейте, аз съм Боби. Ще снимам клип днес на Minecraft Explosion. Ще почна оцеляване веднага. Това е мой герой. И почвам. Сега ще заредим. Така почвам. Първото нещо е ще насека дърва. Дървата са най-важното нещо. Без тях не можете да оцелеете. О, ябълка ми падна. Супер. Така, 9 дървета мисля, че ще ми стигнат. Така ги крафтваме. Ето така се крафтват. 36 дървета имаме. Един крафтинг тейбъл. Малко пръчки ще направя. И сега ще си крафтна брадва, меч. Меча е като се стъмни, за да могат зомбите да не ме бият. И така. Готов съм. Сега ще посека бяло дърво. И пишете в коментарите дали искате да продължа. Така убих кокошка. Тия листа, хора, дразни много. Ще спра клипа, като насека дърва, пак ще го пусна. И така, насекох дървата, сега продължа. Сега мисля да си направя къща и после ще мислим за храна. Така. Там ще отида, там ще си направя къщата. Така. Почваме. Така. Така, готово е. Тук е готово. Мале, и тази кирка за 5 минути си изръчи. Слагаме тук крафтинг тейбъла. И ще си направим инструменти от
И една печка също. Печката е задължителна. Ако намерим айрон, да го изпечем. Аз за сега нямам кол, така че ще направя от дървото. Мисля тези листа да ги махна. Хора, тук ще е временно, само колкото да оцелея през вечерта. Така колкото ни се изпече. Кой ще сложим това пиле. Също ще си направя някъде тук и мина, за да покопая малко. Добре, така. Така, сега ще го разширя. Ще почна да копая надолу, докато намерим мина. Така, взимам си кирката. Копаем камък. Камъкът ще ми е полезен, за да си направим инструменти и много други неща. Това също, ако го крафнете, става се едно барплот. Нещо такова. Сега ще го взема и ще ви покажа как точно се крафта. Сега натискате тук, дето натисна и си крафтвам едно и... Вижте просто. Не знам, но аз този материал веднъж го използвах, за да си направим под една къща прави. Така сега си взимам кирката. Така. Опса, нямаме стълби, това ще използвам. Добре, така. Взимаме го и правим така. Хора, пуснах надолу. Играта са го подобрили. Така сега ще го сложа врати.
камъка ще го... Мисля, че се стъмва и трябва да се прибирам вече в къщата. Хора, тия листа просто са едно... Просто... Само пречи тук. Така, слагаме. Ще си направя торчове, за да сложа в къщата да не ми е тъмно. Един крафтинг тейбъл. Така. Така, да си вземем толчовете. Слагаме на тук. Един тук. Един така. Къщата ми е готова. Сега да си крафтнем врата. И хора, аз мисля тук да е края за този епизод. И ще се видим в другия ми клип. И чао!